Здравейте, аз съм Гарик с БГ и продължаваме PES 2013 в първия мач на Барселона срещу Висла Краков. Вкарани гол един и почти второто по време. Нещо сега, нещо не ме радва ти. Чакай бе, ти колко ебах ти стрелата аз. Тоест направо вдил. Тук ни хвърчи толкова много, ама... да, ни хвърчи. Стига ти го прави, бах ти го я. Бургас. Прочетах Бургас. Зато не, няма да вкараш и. Това е първия матч. Всъщност първия матч с Атлетико Билбао беше 16-0. Вие представяте ли си? 16-0, не взима топката, много мразят и да прави. Не може да ми подаде, защото е некадарен. Той аз не мога подавам по принцип, защото съм некадарен. Отдавна не съм снимал и зато и се изнявам. Исках малко почивка или нещо от сорта, не знам. Но съм почнал да говоря нещо. Аре, няма, Бам. А може да ми подадете, искам да вкарам гол. Или ако не ми подадете, искам да се Бам. Ще заритаме малмик. Мисквич. Да, мисквич направо. Продължавам. Всъщност не продължавам, аз съм ги снимал. Направо съм на горе-долу около 20 и нещо епизода на Bulletstorm. И мисля... Всъщност... И ще продължа да качвам. Мисля, че има гледания. Хубаво, защо не ме биеш? Аз не мога да разбера. Преди ставаше стане, аз трябва да отида до газа му, че да вкарам. Аз ли я бих, никой не знае. Не ми се гледат в време. Спиби се. Фаул. Какъв този фаул? Какво направя? Няма реплей. Този шрек, все тая. Удар. И... Взимай му топката, и 2 часа бач, тук 5 часа. Така. Бурлига. Айде махнем се от тогава, ще еба. Сигурно ще има засада, 100% ще има засада. Няма да има засада, но че ще има Ъгов, ама няма Ъгов. Генков. Илиев, ако сете с България. Илиев. Генко Билоба. Зато стин. Мое. Ще подадеш ли на някой или 2 часа си играеш с топката? Виж го ти тъпото нещо. Пах ти момент. То ще спрелите ми. Майка ми. Айде. Такова корнер. Сигурно 10 корнери имаме. И аз влям му вратата. Няма влям му вратата. Чакай ба. Вратата. Ще бия тази топка 50 пъти от вратата и нищо не стане. Добре, не ми се гледат реплей. Черно море. Пак те извикат пак черно море. Аз играя с Барселона, те викат черно море. Те ебах ти тъпата гитка. Извинявам се.
Много съм пушил. Не джонк. No джонкс. No to расизм. Аре. Също очаквайте да направя реклама на 26 ноември. Такова. Там матч Ливърпул. Оп, житак, оп, житак, оп, житак, оп. О, ши. Ливърпул, отгорец, по BTV Action. 10 без 15 реклама на матч. Поръчаха ми лично да го направя. Няма етапа са. Така, подавай. Подай моето момче, защото тъй без подаване не става. Трябва някой да му го подареш, Но то в случай да му я подареш ти. Абе, брат, ще подареш ли на някой или? Айде, го! Пича се, че. Бикам там, към вратата, бе. Пак ти идиота. Тъй стане, да. Така ще стане. Ко правиш, ко вибрираш? Аз се правя, че бия още мислех, че топката е във въздуха, там в той. А тя е във вратаря вече и тази топка беше за мене. Няма я вземеш, че... Абе. И има... След малко свършва матча. Всъщност, след малко веднага свършва матча. Без Венеца там. Без Венеца. Той вече съм свикнал от Астро. Без Венеца. Направо ми втръсна. Айде, пази вратата е мой. Ко? Свърши по времето. Свърши целият матч. И бихме ги с 1-0 автогол. Колко яко. То са добро май за нищо няма стане, ама... Карай. Главното меню. Лига каква? Нищо не разбрах. Някаква лига беше, ама... Каква лига? Бутонки солиста. Солов играча? Ама се разберем ти. И... Испанска лига. Втора испанска лига. Разград от Горец. Иначе, да и с тях бях. Обаче... Няма същите. Човека не го е направил както трябва. И няма същите футболисти там. Моци, Доци, Гоци. Така. Очаквайте още от PES 2013. Аз бях Гарис БГ, от мен чао.